Добрата реклама не е въпрос на късмет. Въпросът е да те забележат и видят отдалеч. Ние от Tunnel Light ти предлагаме сертифицирани и гъвкави LED екрани, професионален монтаж, инсталации, кристално ясен визуален ефект и индивидуален подход към всеки един проект. Започваме с външния монтаж. Те са съобразени спрямо мястото и условията, които могат да ги тестват. Яркостта на пикселите е толкова силна, че картината остава ясна по всяко време на деня и са идеални, ако искате динамична реклама точно там, където минава поток от хора. А за вътрешният монтаж, там всичко е много по-детайлно. Вътрешните LED екрани дават това, което обикновените дисплеи не могат – висока резолюция, живи цветове и една истинска модерна визия. А ако искате да се вижда отдалеч, това е за вас. LED билбордовете са със силна светимост, динамично съдържание и позициониране точно там, където движението е най-ключово. Това е най-ефективната външна реклама за брандове и агенции. Десетки големи бизнеса вече ни се довериха. И не заради обещания, а заради резултатите. Направи следващата стъпка и ти.